Здравейте на всички, аз съм Кевин. Аз съм Ажда, братовчетка му. Да, и първо, да започнем, първо да кажем, абонирайте моя и нейния YouTube. Кажи си YouTube. Аз се казвам Аждалов, но аз правя видеотата на фламандски, да ви кажа. И ако знаете фламандски, може да вървите при канала ми и да се абонирате. Добре, и сега ще правим един чалендж. Бум бомба. Ще правим чаленджа Бум Бомбали. И това е... Разкажи какво е Popping Candy. Това е... бомбони по къщи. И трябва да бръкнем и да извадим едно. Покажи вкусовите. И вкусовите са ладърмелюн, диня и ягода. И Аждата почва. Да сбърка ли? Да. Отвори го и ми послужи представа. Чакай. Отвори си уста. Чакай да го отворя повече. Какво мислиш, че е? Диня. Да. Тот го видя, нали? Добре. Мога да го си свеш. Аде аз. Нали знаеш? Ще се отваря от... Вземи. Погледна. Видя го. Ще боли. Нека да покажа вкуса. Да го гледаш. Какво мислиш, че? Диня. Браво. Твоето свърши. И влезе ми в гърлото. Аде, добре. Бръкни, бе! И ако искате, влезте на моя приятел канала и той е Octai Plays и Еркан и аз не знам. Чакай. Чакай да ти покажа ли? Дай ми едно пакет. Не, чакай, тук има едно. Моето. Откъде? От ето тази чертичка и тук където. Той ще е болезнен. Страх ме. Видимо ето. И само едно и също излиза. Пак един я. Стига бе. Добре, от сега нататък, като не са... Дене. Пан един. Ако не са пани диня преди ягода, не.
След ягода, ако не са пани диня, може да слагаме. Ако са пани диня след диня, не може. Стига бе, човек. Стига бе, човек. Ей го, аз ще ти изтегля. Не дей гледа. Какво гледаш? Не може да гледаш. Чакай, ще взема малко. Ето го вкуса. Същото е на... Майки, не знам какво. Отвори се. Без да гледаш. Кой? Наистина ли? Ягода. Ти видя? Хайде. Ягода е. И аз ще направя последното. И то е ягода. Абонирайте това видеото, лайкнете и до скоро!